Какво е спин продажби? Ако сте в сферата на комплексните, сложните B2B продажби, убеден съм, че поне веднъж сте чували методологията, измислена от Нил Рикъм, спин селинг или спин продажби. Тази методология е една от основополагащите в комплексните, сложните сделки, защото стъпва върху добро сондиране или добро разкриване на нуждите и показване на ефектите от решаването на нуждите на клиентите. Самата методология стъпва върху комплекс от въпроси, които ние задаваме при разговорите си, при комуникацията си с клиентите, като всяка една от буквичките в спин всъщност е индикативна или работи в това да S от ситуационни въпроси или въпроси свързани с ситуацията, която се намира клиента, начинът, по който действа. П проблеми или какви са проблемите, какви са предизвикателствата, които се сблъска клиента. I или implication, какво е влиянието на тези проблеми, неефективности или какви биха били ползите, ако се възползваме от определени възможности, които сме разкрили в проблемната част. И последната част, която е може би истински търговската част, е need payoff questions или какво би се случило, какви биха били ползите, ако ние решим тези проблеми, какъв би бил ефектът, как това би повлияло на организацията и така нататък. Спин продажбите са изключително добре работещ инструмент. Всъщност, благодарение на спин продажбите и на целенасоченият модел, вие бихте могли да качите не едно, ами цели 10 нива в уменията си да продавате. Затова, ако това видео ви е грабнало, напишете веднага в търсачката в интернет спин продажби, прочете повече, купете си книгата на Нил Рикъм или пък намерете видеа, които обучават за това как да използвате спин продажби и не на последно място, веднага се опитайте да го включите, тази методология да включите като част от вашия инструментариум за търговски подход в комплексни B2B продажби. Не се бавете.